Здравейте, дами и господа, скъпи приятели! Искам да ви запиша едно кратко видео. Ядосват ме някои коментари, някои хора относно лошата българската нашата лавандула. Мили хора, няма лоша българска лавандула или лошо българско лавандулово масло. В България се отглеждат няколко сортове на лавандула и сега ще ви ги кажа. Основните са Севтополис, Хемус, Хебър, Дружба, Карлово, Рая. Значи и ми се струва, още беше юбилейна, но малко се поразроди, а сега вече има някакъв нов хибриден супер, се нарича Супер Хемус сорт. Това не означава, че маслото е лошо, защото имат коментари: ми то не е остро, ми то не е лютиво, ма то меко, ма то не е ароматно, ма то пък ароматно. Всичко зависи в какъв регион на нашата любимата майка България се отглежда тая лавандула, по какъв начин се отглежда. След това има си начини на събиране. Трябва да улучим времето, да ни духа, да ни бъде студено, да ни бъде дъждовно, да бъде напечено. Лавандулата се жени около обед, 12, 1, 2, 3 през денят, когато много напечено. След това последната въпросната спирка е кой стои зад казанчето, технология. Значи ако технолога нищо не разбира, съответно маслото ще ви бъде кофти. Ако технолога е професионалист, маслото ще бъде и добре. Всичко зависи на каква скорост се вари, на каква температура, какво време. Това са неща, които трябва да се учат и да се поддържат, а не само да ми казвате, че ми тук е лошо, ми тук е меко, ми тук е остро. Не е така. Значи винаги ще заставам зад лавандулата в България и никога няма да кажа, че лавандулата е лоша или френската по-добра. Просто ако се отглеждат в 20 региона, ще бъде 20 различни, значи хамурини или там други масла.